Здравейте, приятели! Защо съм тук? Сега се питате. Ето ме, защото трябва да ви кажа няколко неща. Понеже снимам рядко, се питате защо толкова го нема, че съм абониран от този тапанар. Той не става за нищо, не снима и така нататък, но всичко си има ясни причини. Аз не съм тук да се оправдавам, нито някой да ме съжалява, но все пак трябва да го изясня, защото си има хора, които си ме подкрепят и се чудат, питат се, пишат ми защо не снимам, защо това, защо това. Ами, първата причина е, че нямам време. Това, че нямам време, едно на ръка, работа, едно друго, но и на моменти се чувствам адски зле. Съветвам всеки, който прекалява с компютъра, да не прекалява с компютъра, защото иначе ще му се случат същите неща. На моменти шума в ушите и мигрената направо ме убиват, направо ме размазват и влизам в някакви леки такива панически атаки, на моменти по-силни. И като цяло играта ме освобождава, когато не снимам по един-два мача, но когато снимам и после ако тръгна да обработвам, ми казвам, може да се съсипа, направо може да умра. Има си такива периоди, те не са много дълги, но понякога са и по-дълги, затова нямам клип тук 2-3 седмици и времето ми е малко. Все пак, когато ти е оскъдно времето, напрежението е по-голямо, тичаш от едно място на друго, от това главоболието се усилва още повече, концентрацията в тия неща, мислите са насочени в главоболие, шум в уши и какво ли не. И ако тръгне и да играя и да снимам, нещата отиват към много зле за мене. Затова снимам по-рядко, но това не значи, че се отказвам. Има си периоди, в които ще съм по-добре. Така ми е вече 10 години, откакто не спирах с компютъра. До 18 аз буквално не ставах. И изведнъж започна шума в ушите, главоболието. Ел тук, от врата се започва и няма спирка в определени моменти. Да! Когато поспрях с YouTube, спрях заради приятелката ми, че постоянно трябваше да й пиша, да й пиша, да й пиша, да се лъжиме, да се таковаме, но тогава и така и времето понамаляваше, време на време се обаждаха и тия проблеми и не можех да се концентрирам навсякъде. Затова тук от една година съм малко по-слабичък, но въпреки всичко гледам, че ме подкрепяте, абонирате се, нови хора се абонират, сега не мога да покрия големите стандарти да стана най-големия ютубър в света, но снимам когато ми е кеф и се надявам и на вас да ви е кеф, защото се опитвам да придавам някакво настроение. Знаете, тук пари не се изкарват. Мога да ви кажа, че имам около 25 евро за 2 години. Не са точно 2, ама година и половина може би да има. И имам към 6800 абоната. Винаги е хубаво, когато се абонират нови хора. За мен е супер. Но не мога да покривам така вашите очаквания, да качвам по 10 клипа на седмица. Понякога може да няма клип в седмица-две, понякога може и да има 10 клипа. Зависи от това как се чувствам и какво време имам, приятели. И пак ви казвам, не прекалявайте с компютрите, защото положението не е добро. Преди около 2 часа тръгнах да излизам навънка, в асансьора направо ми приуша, доповръща ми се, в колата се качих, е така вече треперех, върнах се в нас, полежах малко, пих някакво хапче и хоп, ето ме тука сега, реших да снимам този клип точно поради тази причина, че се чуда какво да правя. Имам нужда да снимам в момента, т.е. имам нужда да изиграя някой матч, но не мога да го снимам, разбирате ли. А гледам, че сървърите не работят, това значи, че ще си снимам кариерата, но всичките тези камери неща понякога ме натоварват и главоболието ми става още по-силно. Да не говорим, че в обработката тя най-много ми коства, не искам пак никой да ме съжалява, аз се радвам, че се абонирате, но просто ме разберете, че не мога да съм най-удаденият ютубър. Имам над 100 клипа, бих направил и още 100 за една година. Ще имам периоди, в които ще съм по-добре, правя си ремонт, там ще отвориме така по-широко стаята, там е смисъл, по-голяма е стаята, по-широко ние ни да отвориме, тя си е широка. Може да снимаме и нещо друго, като цяло
се надявам и да спа по-добре, че тук спа на едно легло, батко, като всичко се схващам. Чакам си спалнята. Какво ви интересува? Вас съм, аз ви казвам, е така да знаете. Тане, пикате тоя тапанар, къде изчезна. Его е, тапанара е тука. И започваме и продължаваме напред. Аре, бейте си играйте, аз ще направя някой мач на кариерата и скоро си я чакайте. Драфтове, мрафтове, всичко ще има, само да се чувствам добре, че преди 2 часа за малко да умрех. Но не умрех. Паника, атаките понекога. Те не взимат жертви. Те са само да те нервират, но за да нямате такива проблеми, не прекалявайте с компютрите. Аз стоях по 20 часа на ден. Говоря между 14 и 18, получиха за тук едни жестоки сващания, неправилна стойка и оттам батко направо не знам къде съм на моменти. А и работата ми е свързана на компютър, така че нормално. Сега се чувствам добре. И затова пускам клипче. Хайде!